Здравейте хора, аз съм Продекс и тук е Стефан, Стефчо и Стан 17. Здравейте. Дето не го знам къде е. Здрасти. Вземам топки. И тук го Стефчо. За знамето. Ето ме мене, ето като най-големите човек. Да, и после ми даде вълна. Ето ме. Ето. За знамето. Тук с диамантен меч. И това е нашето оцеляне. Да, хора, съжалявам, ще цепи, но помпа ми не е един от най-мощните. И на мене кучето ми е право. Да, скоро ще го убия. И... Напълних си инвентурито с... такова човек с мощни топки. Ето това не е къщата. Аре, куче, натай се на този куче. Еди, да. Убий вълка. Браво. Цепи ли? Да, е по-добре май. Не, ще направя една. Еди, кученте. Елате до хубавото българско знаме. Така. И ето това. Подреял съм тук някакви. Това е специално за мене чест. Защото на уния горе не се вярва много. Гледайте хора. Само гледайте какви неща има тук. Значи това е невиждано. Сега ще ви покажа ето. Как се казва клипа? Ето ще кажа една кирка, ето още малко и трябва да се щупи. Ето тук, така. Много хубави неща има. Кой не пише по стата? Много хубави. Сега, не тук. Тук го грабих неща. Сега това, което ще видите след малко. Това е тук. Ще видите нещо, което не се знае дали ще ви държи сърцето. Гледайте какво става. Видя го. Значи това е само отбиене на такива стрелци, ще кажа, скелети. И пак стрелци. Да, те са стрелци. И това е личният енчантен Има айрон в печката. Човек, един скелет ми пусна 2 лъка и 15 кокала. Да, с какво кубиш? С проклятието на челестногите едно. Да, моите са Sharpness 2, Ban of Arthropods 2, Protection 2, Projectile Protection 4, Protection 2 и Feather Falling 2 и Blast Protection. Кучето, що ме е право? Добре. Как да е? Легнало ли да е? Седнало. А ти сложи ли го да седи? Да, и то стана. Така. И му стърчи опашката. Няма ми е конкурс на чакане. Ролбек? Ролбек? Да, наистина. И на мене. И тя степих едно зомби в главата. Така е. Добре, кучето си го забивам въгъла. Много се свирим цялия. Да. Тук, ето го. Сега там ще отидем. Почти в къща. Да, ти докато обясниш оцеляването, ще мина 2 епизода, брат. Еми, то това искам да направя, да е покажа оцеляването на хората. И как се казва клипа да кажеш? Оцеляването на Никито, Стефчо, Стан 17 и там глупаците. Какво ще кажете Minecraft Multiplayer Survival? Друг идиот. Значи ето тук, рандъм, рандъм сложени фенсове. Crafting table, значи това е crafting table, furnace. Кой ви обяснявам? Значи ето тук е на Стефчо. Един емералд, има един келев емералд. Добре. Тук има даймънд. Покажи им колко емералди имаме и колко диаманта. И някой ме е гипил броните. Да, наречен Стан 17. Да, извинявай. Само гипа крачен, иде. Панталонки и каска. Аре, задръж ги, бе, те си бяха изкабили. Да, бе, зато и питах аз. Продекс, само той не ми отговори. Не, бе, казах да има, ама... Те нали не са мои? Нали не са мои, аз... Наред. Тъй, тук не е мини фермата, значи... Само ще ви кажа, това не сме ги събирали ние. Те сами си влязаха от плежър, от... Crafting table, От плежър плейта, ще кажа. Ето го Стан 17. Чакай, Анче. Ще качим нагоре. И лагна много мощно. Сега ще Препикна много мощно и не ми взе хелт. О, what the fuck. Аз съм вътре 200 метра. Робек.
Обичам ролбек. Съжаляваме за което. Но в момента аз не съжалявам, защото ще аз взема пълната хелт. Така. Пращаме си тук. Това ще да бъде съжаляваме, кула за дето стрелба. сървър е С лък. Но някои хора го направиха на къщичка на дърво. Мара да чупим Очертаем проводите оня с дето в момента му каменето. Така. Тевки. Някакво пси има тук. Остай ми кучето е. Опа, пребиса. Куче ли имаш, бе, Тонев? Сега ще седни. Я го нахрани, бе. Чай. С гнила плът. То се е пъкнал. Готово, штръкна. Штрекна. Е, така ми... Аре. Вече е пълно, сега трябва да се махна на любовта. Значи тук с Thunder Gaming, ако искате да влизате, играете, такива. И не им показвай координатите, ще става лошо. Няма координатите. Той има резиденция, маре. Да, по толкова. Ти имаш ли вече минимап, бе? Аз ли? Вие не служихте той зелената вълна на знамето. Чакай за направи зелена вълна. Аз имам обаче... Аз задах на Никито, обаче... Значи, сега ще покажа на бързо спауна, ето го спауна. Сонев на тебе, той къшката на кучето ти червена ли ще е? Моята е зелена. Къде да направя? Резиденция, как направи резиденция? Тук са главните, ето тук е главния Aurora Tolate. Co-owner е Корел, Толейт дета затвори в затвора оня ден. Да, Толейт ма затвори в затвора заради хак. И Стевчо не го баннаха, защото пича си спря Нодуса, дето в момента е това радара е Нодус, обаче аз вече не го използвам, защото не искам да ме банат по сървър. Само аз си седя на къщата, нали, не го ползвам, Никито с екстрия копа и го хванаха. Да, копаех. Ме хванаха в затвора. Тук има... Сега ще ви покажа, чакайте. Защото са големи пичове. Да, големи пичове са много. Кавички. И ако админе гледаш това, не те сърдя, ама просто не да правиш така, гадно е. Тъпо човек. Да, поне ни банвай, де. Значи тук има ресторант, Desert, Drop Event, Enchant Repair. Между другото, админи ни ти рекламираме сървъра. Да, рекламирате сървъра и какво повече искаш. Тук има някакви неща. Безплатна карта. Да, това има една карта. 3000 живот. Пак ви съзнавам за Thunder Gaming може да се намери в Minecraft Servers List. Просто компа ми не е много мощен. Точно аз съм на лаптоп, то това е. Точно неща, както ми са на компа. Да. И това беше, значи тук може да разгледате, влезете, разгледате, играете и... Чаквайте следващия епизод. Чаквайте, да, ако обаче правим, защото това беше само за покажем сървъра. Това беше за фън. Дайте да покажем просто сървъра. Играем от него от колко? От една, 2-3 седмици, айде. Една, 2, 3 седмици. Чак толкова. Ви играете, аз той влезе преди нас, но аз винаги го редих с Iron и после с Diamond. Често. Да, бас якото. И... My dog is sitting here in the dark. Така, и хора, мисля това е клипа. Ясно ми се. Мазикам се. Ето тук имаме някакви. Мината ви покажа, забравих. Ето е мината ми. Ето тук, се вземе това. Ще е изработка. Там надолу за 50 000 милиарда века. После се изкачваме пак милиард 2 века. Ще ролбекни. Ще ми ролбек, така ли? Да. Ще ми, така ли? Като знаеш колко кул стана къщиката на... Сняг. Не чувам когато строя ето. Не ролбекна прайс. Feral God излезе, значи Feral God също е админ, но не са го добавили там, защото не знам защо точно. Пода вече ми отдърво. Това са големи пичове. Това са пичове с точки. Сигурно ще направих един клип. Да, бяло-червено. Къде е? Мъга. Ето е хора, демейте бе. Дроп евент за вас. Мили хора. Ще се пичове. Значи,
България the best. Пише си. Човек, ти от кога ще да спираш клипа? То стана 2 часа минаха. Пак за фун. Значи... сега ще ви покажа как се убива Like a Boss Creeper. Ете. Някой пише. Не знам кой пише. И който пише, да напише на другия да не пише. Защото ще го запиша. Darkstar don't write. Right. Oh my god. Много му е добра английския. Днеска да ви се похваля на 6 по английски. И ако Много добра български. се чуете кой клас, И аз 4 по български. Аз съм 7 клас. Кое е та къща, Та бе? къща е. Та рандом къща е. Кога Кога са построиш, построили бе? къща? То е кучето, е на Аз Соня. я построих, бе. Какво правите, хора? Вие направо чухте. А човек, ти ми къщата на кучето е Добре. тя къща Ще аз ще сложа И стъкла, хора, бе. това вече наистина май ще края на клипа. И вече да връщам се в геймплея. Очаквайте много повече Супер, неща не в се. канала ми. Ще си правя дизайн. Ще си правя нова снимка, защото е леш. Ще правя нови игри, простоти. Ще правиш Правя игри. игри, ще правя клипа на игри. И Така, говори хубаво български. Говори хубаво български. сега. Елате тук, бе. И като Чай малко пичовете, Свалете си каската. махнете си броните. Абонирайте Аз се нямам за Нико. място. Аре, Абонирайте каската за само. мен. Лайкнете клипа, коментирайте. Чакай да дойда. Ти къде си, бе? Ами, къде сме до И къщата? Видяла. да, ето. Това Чай, аз да махна. Кой ще махна? Я каската. ето ни. Без нищо в ръка. Така. Аре, махни се, брат. Ето ви едно око на паяк. О! Аре, ела до нас, бе. И Не мога това да ще видя. е. Аре, хора. Кажи чао. Чао. Абонирайте се за Нико Тонев. Чао. Чао. Колко маза.